която ще сложа с проповедта. И това е, че през 1982 година имаше състезание на всички хорове, известни хорове от света, които се класираха за това състезание, защото си имаше сито, през което трябваше да са мини. И нашият хор от Пловдив, хора на пловдивските момчета, спечели не просто първо място измежду 100 хора. Участници имаше от всички държави от Америка до Япония, но ние спечелихме нещо, което се казва Summa Cum Laude на латински, което означава, че ние не сме просто по-добри от тези на първо място, а няма по-добри от нас в света. Защо ви казвам това? Не за да се хваля, че България е постигнала такова място, значително постижение, а за да го свържа с това, че Христос няма конкуренция, с която да се сравнява. Той сам по себе си е превъзходен и не може да го сравняваме с други религии. И понеже изучаваме Деяния на апостолите, пасажът ни днес е, че чрез друг никой няма спасение. Това е Деяния на апостолите, 4 глава, 12 стих, защото няма под небето друго име дадено между човеците, чрез което трябва да се спасе. И затова днес ще говорим за Христос като единствения Спасител. И разглеждаме Деяния на апостолите, направихме кратка пауза. Нека да си припомним до къде сме стигнали. Последно се спряхме на изцелението на куцият по рождение човек, който беше такъв нероден недъгъв на над 40 години. След това чудо и проповедта на Петър повярваха 5000 човека. Представете си, църквата се разраства. На 50-ница бяха 3000, сега още 5000, църквата вече става 8000 човека в Иерусалим. И днес завършваме с последното изречение от проповедта му в 12 стих. Чрез друг никой няма спасение, защото няма под небето друго име дадено на човеците, чрез което трябва да се спасим. До тук вече Петър беше показал безполезността и глупостта на неверието. И тук вече стига до върхната си точка, утвърждавайки и обобщавайки християнското послание. Самият Христос беше казал, понеже човешкият син дойде да потърси и да спаси погиналото. И отново Йоан казва, аз дойдох като светлината на света. Помнете си как той повика 12-те апостоли след възкресението си и им разясняваше Старият завет. И им казва, така е писано, че Христос трябва да пострада и да възкръсне от мъртвите в третия ден. И че трябва да се проповядва в Неговото име покаяние и прощение на греховете между всичките народи, като се започне от Иерусалим. И вие сте свидетели на това. Той им даде власт и велико поръчение да разпространяват Богата вест по целия свят. И те току-що бяха започнали. Това беше началото на изпълнението на великото поръчение. Завършвайки проповедта си с твърдението, че Христос е единствения Спасител, Петър ни дава нещо като централен стих в християнската църква. И ние знаем колко е огромно объркването по света. Какво означава християнството точно? И 12 стих е като тест, на който може да се подложим. Защото няма друг, чрез който да има спасение. И смело мога да ви кажа, че ако пастири, проповедници, неделни учители, ръководители на домашни групи проповядват нещо друго, освен Христос като Спасител, те са лъжеучители. На първо място, това, което отхвърлят нашите съвременници, е ексклузивността на християнството. Или че няма друг път към Бога, освен чрез Христос. Ексклузивност е хубава дума, която трябва да научите. Какво да кажем за исляма, будизма, индуизма, яховистите, дето стоят тук до нас като раздаваме брошурки, или пък мормоните? Хората ни вярват в лични взаимоотношения с Господа. Хората ни вярват в чудеса. Хората ни вярват, че Бог е личност. Те казват, ние се ориентираме към науката,
ние сме нация техническа, живеем в 21 век. Технологии, ето брата продава компютри, технологии. А вие, християните, живеете в Алиса в страната на чудесата. Дали живеем наистина в приказката? Нека да видим какво се казва в 12 стих. Първо, Господ Исус Христос е нашият Спасител. Няма друго име, чрез което може да се спасим. Ударението пада върху изкупителното дело на Христос на кръста. И Петър има страхотна илюстрация, която може да употреби в този момент. И ги попита: изпитвате ни днес за едно благодеяние, сторено на немощен човек, как беше изцелен? Нека да ви кажа. Чрез името на Исус Христос Назарянин, когато вие разпнахте, но Бог възкреси от мъртвите. Чрез това име този човек стои здрав пред вас. Какво изцели този човек? Силата на Исус Христос. Трябва да сме много внимателни с объркването на хората около нас. Те казват, ако приложим на практика учението на Христос, и ние ставаме християни. Те казват, че ако имитираме Христос, може даже да се спасим сами. Но това не е посланието на апостолите. Християнството не е някакъв лечебен курс, през който трябва да минем и оздравяваме. Петър казва на парализиран човек по рождение: стани и ходи, и така става и на момента. Христос не дойде да ни каже какво да правим, Той дойде да направи нещо за нас. Той не дойде да ни учи как да се спасим, Той дойде да ни спаси. Спасението ни е Негово дело. Той е единственият Спасител. Той не е просто пример, който трябва да продължаваме, учител или инструктор. Той е Спасител. Чрез Неговото име ние се спасяваме. И това беше първата ми точка. Това трябва да ни е ясно, и ако ни е ясно, да го обясняваме на всички излеземи от тук. Защото хората отвън живеят в заблуда. Ние не можем сами да станем християни или сами да се спасим. Надявам се, никой от вас да не мисли, че като ходим на църква, ставаме християни и може да се помирим с Бога. Бог ни спасява и това е изцяло Негово дело. Втора точка. Господ Исус не е просто нашия Спасител, но Той е единственият Спасител. Забележете, Петър го казва два пъти в стиха си. Няма спасение под небето, няма друго име, чрез което може да се спасим. Втората точка е толкова важна, защото невярващите не само казват, че като направим твърдение, че Исус Христос е единствен Спасител, ние сме арогантни, ами те даже не обвиняват, че сме тесногърди. Но Христос казва: аз съм пътят, истината и живота. Никой не дохожда при мен, освен при Отца, освен чрез мен. Самият апостол Павел прави едно потресаващо изказване за проклетия. И той казва така: но ако и сами ние или ангел от небето ви проповядва друго благовестие, освен което ние проповядваме, да бъде проклет. И пак повтарям, както ви казах в началото, Христос не принадлежи към някаква категория от хора, към които може да го причислим. Той е уникален и неповторим. Той не е един от многото, както ви казах, многото хора, с които състезавахме. Той не е просто най-добрия, или както на латински се казва сума cum laude. Христос е единственият Спасител. Той няма нужда от помощ или от асистенти. Той нямаше нужда от помощта на Дева Мария, майка му. Ако прибавим нещо или някой към Христос, това се нарича богохулство. Богохулстви методи не може да спасим. Затова често обяснявам и на православни, и на католици, че ние нямаме нужда да отправяме молитви към Дева Мария, или към светиите, или към иконите. Знаете ли защо хората възразяват, че Исус Христос е единственият Спасител? Отговорът е много прост. Хората просто не разбират същността и дълбочината на проблема, че ние сме грешници. И кой е Бог? Че Той е съвършеният, безгрешният.
И нека да зададем въпроса, защо понякога сме нещастни? Защо правим неща, за които съжаляваме след това? Защо има толкова страдание? Проблемът е, защото хората имат грешна представа за нашия Създател и Спасител. Ами, ако Бог е Бог на любовта, казват те, и понеже Бог е любов, трябва да погледнем благосклонно на нас, с усмивка. Ако се държим неблагоприлично, Той няма да ни накаже, защото съвременните родители не наказват децата си. Те просто ще кажат, не прави повече така. Или те казват, не ми говорете за справедливост, когато си говорим за любов. Но замислете се, откъде хората взимат идеята за любовта? От розовите романи и сериали и от филмите, романтичните филми и новели. Други казват, ако имаше Бог, нямаше да има толкова много страдания по света. И така светът в неверието си и в невежеството си, вместо да се учи от грешките си и да се подобрява, се влошава все повече и повече. Бог е любов и е изпълнен с милост и със страдание. Но това не е за сметка на Неговата справедливост, святост или праведност. Бог даде закона на Моисей. Бог му каза, че ако не пазят заповеди, ще бъдат наказани. И в целия Стар Завет, като виждаме, като го четем, как Бог е наказвал народа си. Бог не може да бъде толерантен към злото. А хората, поради греховното си естество, се научават да претъпяват съвестта си и някакси да забравят за греховете си. А дявол е тиранин, който не спи и неговата главна цел е да ни тормози и да ни пречи постоянно. Затова има нужда от спасение. Как обаче да се доближим до святия всемогъщи Бог, като ние сме окаяни грешници и ако само ни зърни, ще ни изпипили със светостта си? Затова имаме нужда някой да говори вместо нас. Имаме нужда от говорител, от наш представител. Веднъж осъзнаем ли нашето греховно естество, разбираме, че имаме нужда от помощ. Затова Петър казва на духовните водачи, с които беше заобиколен. Слушайте, този, когото отхвърлихте и разпнахте, той е единственият, който може да ви помогне. Той е единственият ви спасител. Ние сме от плът и кръв и имаме нужда от наш представител пред Бога. Исус Христос стана човек, като нас, от плът и кръв, но Той беше и Бог. И в Исаия се казва, Господ възложи на Него беззаконието на всички ни. Плащайки за греховете ни, Христос ни дава ново естество, нов живот, нов старт. И не само това, Той не само победи дявола, греха и смъртта. Той обеща да изпълни обещанието си и да ни изпрати кой? Помощникът, утешителят, Святия Дух. Святия Дух ни дава мъдрост и ни води. Затова Исус Христос, преди да издъхне и да отиде при баща си, каза: свърши се! Всичко, от което се нуждаем за нашето спасение, беше извършено от Божия Син на кръста. Затова Петър завърши проповедта си с един от най-важните стихове в цялата Библия. И чрез никой друг няма спасение, защото няма под небето друго име между човеците, чрез което трябва да се спасим. Осъзнавате ли, че имате нужда от спасение? Осъзнаваш ли, Митко? Най-важното не е да имаме работа и покрив на главата или жена. Най-важното е да имаме простени грехове. Осъзнаваме ли, че има само един Спасител? Христос е единственият Спасител. Или вярваме и го приемаме, или го отхвърляме. Междинно положение няма. Вярвайте в Христос, слушайте гласа Му, изповядайте греховете си и се молете за прошка. И ако се молим в името на жертвата на Христос, Той ще ни прости. Нека да се молим. Господи, благодарим Ти отново, че имаме тази огромна привилегия, благословение да се съберем, да се насърчим заедно, да изучаваме Твоето Слово
и се молим да ни даваш мъдрост, с която не само да разберем, че Христос е единствен Спасител, но да кажем на всички около нас, като излезем от тук. Господи, ние сме окаяни грешници и Ти благодарим, че Ти си нашия Спасител. Защото или ние трябва да се платим за греховете, или Ти можеш да го направиш и да ни приемеш в рая. И Ти благодарим, че Ти го направи. Благодарим Ти, че Ти не пожали единствения си Син, а го изпрати на кръста, да преживее това унизение, след че е нашия Създател, да бъде бит, ухулван, обиждан, унизен и да умре от тази болезнена и мъчителна смърт. И ние днес, Господи, когато ще вземем от Господната трапеза, да се молим да ни помогнеш да осъзнаем тази жертва и да пристъпим до достойното към Господната трапеза. В името на Исус се молим.